Почваме. И здравейте хора, днес играем... Днес играем... Чайте се малко, че... Днес играем Roblox. Играем Gamebox, нали, като Roblox. Малко се постреляме. Защото, нали, трябва малко да се стреляме и така... Да има екшън, поне в този канал. Той имаше екшън, например. Аз стрелях се сега, но... Просто... Напишете долу в коментарите. Какви извънземни оръжия? Ой, чакай. Чакайте малко да намаля този звук на играта. Айде, сега се чувам перфектно. Къде са тия? Какви извънземни тук направо? Релоди. Е, 120 му набих и няма умиране. Хора, представете си какво стана. Гледайте какво стана. Извънземните идват. Опа! Сменено оръжие. Не знам, защо ми го дава. Абе, как това със снайпер ли беше? Сигурно. Ти се научи го наобратно. Моля на играта ли пуска? Така е оръжието сигурно. Не, така се е било оръжието. Това беше някакъв... Ти е по-спамерско. Отиде ще наспами някой сега. Аре бе! Това надолу стреса. Сега косвам с супер шорт. Супер шорт съм аз сега. Дай му! Тък. Ау, релоудинг. Къде си е? Тък. Къде са? Направо искам да ги избия тия. Аре, стига съм да искал ти. Аре, къде са? О! Добре, лош им. Какво да кажа? Лош им. Имат много лош. Трябва да пребия някой бой. Слезни долу. Това не е нормално. Там ми го смина на моето оръжие. Сега ще ви бие само да ми излезат. Само да ми излезе, че ще ги пребия. За какво са помислили? С помпа няма как да ме убиш, като си отдалече. Но явно някой ме уби. Релоудинг! Опа! Помпакс вече имам. Не, то помпакс трябва да им дойде така. То да ги избия. 3 XP. Аре! Стига си ми скачал, като...
деца. Оп! Спечелихме! Ама, майде. Там. Там. Тия сила. Там. Избий ги. Сега ако трябва Gun Game Balance, Shotgun Showdown. Ще бъде ти. Атмос. Join. През две Сузита съм. Узита съм, не Сузита. Сузита. Не. Това не е така атмосфера. Атмосфера е да скачаш сигурно не съм. Кой машина? Волкови. Сега ще ги две тези. Опа! Елате ми сам. Ко трябва да прави? Ти ще е силно, що ме с 8 патрона, но... Няма да е най-зле. Аз така сега почвам, хора. Аха. Разбирам, няма проблеми. Всичко е под контрол. Опа. Защо не го наспамя така? Може, разбира се. Отивам да го наспамя. Трябва да наспамя. Загубих всички, защото нашите направо ги правят на шишче. Аха, и сега ако... Само асистове, човек. Нямам думи. Само асистове. Няма... Хайде, лампи. Добре, аз значи ще идвам. Хора, пръснете лайк бутона, абонирайте за канала ми, аз сега спирам! Направо спирам, защото вече ми писна, не ми се играе повече и направо айде. Чао! Чао!